Здравейте на всички фенове на българската нумизматика. Този път в това видео искам да направя сравнение между несертифицирана монета или грейдната, така казано, и сертифицирана, нали? Но направим някакво сравнение като качество. Нали, монетите не са нещо топ-топ, а и малко преди това да обобщя, нали, че тази монета е 100 лева 1930 година, е с проба на среброто 500, правена е в Будапеща. Тиражът е малко над 1,5 милиона. На гурта пише "Боже пази България". Ето, виждате. Ето тук има едно малко ударче, което не е нещо толкова съществено. Снимам на супер макро режим. Това е може би единствената забележка, така бих казал, на тази гола монета, не сертифицирана. Нека да видим качеството какво е. Няма пълен матричен гланц. За мен не е почиствана тази монета. Дори и на гурта си личат някои петънца. Така да видим аверса, лицето на монетата. Няма дръскотини, някакви следи от циркулиране. Косичката, мустака се виждат, което означава, че в някакъв, според мен, ниския диапазон на МС качество. Ето го, тук е ударчето. Някъде го видях. Ето го. Така, нали, да видим качеството на тази. Не знам за грейци заслужава, но за гола колекция е много хубава монета. Добър релеф. Ето да видим сертифицираната, която ми се вижда. Не мога да сравна точно. Тази има някакви дръскотинки тук-таме спрямо голата монета, но пак е в някакво такова подобно качество. След малко ще ви покажа и грейда. Тук от тази страна на сертифицираната ми се струва, че мустака много е леко видим. Също така косата е една идея по-слаб релеф и тук таме има някакви микродръскотинки. Тази е сертифицирана в NGC, точно в качество преди MS, а именно ALO 58. Вижте тук как изглежда като качество. Нека да видим и тази, която е. Тази ми се струва по-добра, което означава, че една идея може би по-висок грейд от сертифицираната, ако, нали, тази се изпрати за грейд. Релефа си е пълен. Какво да кажа повече? Тежка монета, с ниска проба сребро. Следващата столевка е 34-та година и после 37-та година. Като тези 34-та и 37-та са много идентични. Там само годината е разлика. Това исках да направя сравнение между сертифицирана и гола монета. Не са циркулирали тези монети като цяло. Това, че тази някъде е била изпусната, има едно ударче тук на гурта. Понеже при тежките монети едно изпускане е достатъчно, нали, да получи
такъв демидж, така да го кажем. Благодаря ви за вниманието, който желае да получава известия, когато качвам ново видео, може да ме последва. Аз съм Стефан. Чао от мен за сега.